Винаги ги мара FC. Днес са намре. С запъл. И нямаш какво правя. Сега скупах малко. Ще отивам на магазина. И реших да започна влак номер 1. Сега ще тренирам малко. Да. Побонцих съм все още. Така, това е люката. И това е врат ми. Люката, вижкам се падам. Факи. Чакай, това вика така. Ти не се меси вече. Какво стана? Той си спря нещо. Това уред не го знам кафе. Дайте съм аз на него. Сега ще го снимам. Чакай малко, не съм. Ето вижте го. Да знам какво се прави. Клипъщи на части. Да. Къде снимаш, бе? За хора, пак съм аз. Брат ми тук ти играе цвет. Аз съм слаб и не ми се играе. Сега ще отходим в центъра. Сега сме на центъра, реших дърваните, на община Приморско. И да. Вечеря. Сега малко не се говори, само на микрофона. А там е морето. Брат ми тук ти вика, защото не го прави. О, виж коя нещо. Хора, като си видим по-хубаво ще приключа пак. Супер найк. Това, което тук ще завлях е, че има различни цветове. Добър ден! Ти се продеш, ти стана на лелката. Спри да ревиш. Не викай ми. Чакай вярва.
Снима. Ще седна. Там люди там ще накакат. Тебе да седна, че? Им сега е. Те пак ще има работа. Не, Сега няма да. И това? Не, само има. Ай, ще ма снимаш ли това там? Скаш ли? Да, бе, как да се Що? Мама, Ама ще го качам в YouTube. давай напрегни, пази. Що? Ма снимай ма първо. Ама да. Къде ме пита? Ще ходим на ресторант сега. Сега ли? Ами след малко. Кога след малко? Защото може ли да те доведат? Не може. Не. Говорим. Да, де. Никакво може. ми няма написано. Каквото сме на тук, тук сме на видео. Капиш сахско. Що да пише тук на моето? Кума пише, бе. Не пише кума. Он купи. Ага. Круто. Въртай. Моето е Ике. А? Кака? Найке. Твоето какво е Пума ли? Да. Так него твоето Найке. Да. Там плажа, видели се хубаво? Е, там плажа. Хубаво ли се вижда? Ето там, не е ли моста? Въжния мост. Не вижда, бе, трябва да седиш до него. Не съм я. Това не снимай глупостта. Съм бил мотор. О, хора, били сме в кадър, вау. Хора, карат ми да вървя напред-назад. Ще се върна, като стигнем до ресторанта. И ето го момента. Не мога да го фокусира. И няма да влизам вътре с телефона. Там. Друга кръсна сме. На старата честно сме. Да направим малка реклама. И сигурно ще ми дам. Арам. Ще не се вижда. Сега виждам се, че камерата ми ще се вижда. Съвънте. Това ще бъде кратна влог номер 1 и даже.